Калориен дефицит, обяснен като за тъпчовци от Тъпчо. Да няма обидени, но това сте вие. Треньор съм, не съм художник. Сори. Всеки ден вие горите калории. Изразходвате енергия, за да вършите различни неща. Пръскане, ходене, готвене, тренировки, органите ви и това те да функционират и така нататък и така нататък. И сега, ако вие си вземете телефончето, напишете TD калкулатор и попълните един такъв, калкулатора условно ви е казал, че горите 2200 калории. Ако вие ядете по-малко от тези 2200 калории, то вашето тяло трябва да издърпа тази енергия от някъде другаде. В идеалния случай това ще бъде от складираните във вашето тяло подкожни мазнини. Така че, ако 2200 калории са вашите поддържащи калории и вие започнете да ядете 1800 калории, това ви поставя в калориен дефицит от 400 калории. Проблема идва с това, че вие ако не правите този дефицит както трябва, може да изгубите и други неща. И това е мускулна маса. Причината, поради която не искаме да губим мускул, номер 1 здраве, 2 дълголетие. В процеса на остаряването си искаме да бъдем по-силни и по-способни. Ако нямаме мускул, няма как да станете. Но 3 е по-скоро краткосрочно. Ако вие губите мускул, в края на вашия процес по отслабването, вие ще изглеждате по-зле, отколкото в началото. Или това, което аз обичам да казвам, турбас лайна. Ако просто се фокусирате върху това да ядете по-малко калории, то вашето тяло си каже, добре, аз нямам някаква инициатива да се придържам към този мускул, затова заеби. И резултатът от това ще бъде условно забавен метаболизъм. Вау, страшна думичка! Та сега идва и вече въпрос, на който всички си задаваме. Добре, как да кажа на тялото си, аз ям толкова, но искам дефицита да бъде попълнен от мазнините, които имам, защото искам да запазя мускулната си маса. И това се случва чрез, познахте, тренировки с тежести. И тук дори не става въпрос за 7 дни в седмицата по 2 часа тежести и така нататък. 3 дни по час, час и малко, цяло тяло, всяка една тренировка е идеално. А добре, какво трябва да ядем в такъв случай, за да сме сигурни, че това, което правим в залата, има смисъл от него? Протеин. Протеина ще предостави нужните на нашето тяло аминокиселини, за да поддържа настоящата мускулна маса, която имаме, и да подпомага изграждането на нова такава. Това ще направи така, че да изглеждате по-стегнати, по-изчистени. И също нещо, което много хора подценяват за протеина, е, че той има най-висок термичен ефект, което означава, че от всеки един макронутриент нашето тяло изгаря най-много енергия в усвояването на протеин. Също така ще чувствате изключително сити, когато консумирате повече протеин. Замислете се, когато последно сте преяли и сте изяли 1000 или 2000 калории от пилешки гради, които не са от кофа KFC, разбира се. Толкова протеин обаче между 1,3 до около 2,2 грама на килограм лично тегло. Ама Антон, на тебе работа ти е да бъдеш в добра форма, ти това правиш по цял ден. Така е, затова сега ще ви кажа как да го направите лесно, активно. Изключително лесен начин, по който да поддържате активността си висока, е просто като си поставите една цел за деня от крачки, които да правите 8 до 10 хиляди. По този начин няма да се налага да правите тонове кардио на пътеки, на стълби, на всякакви други глупости, да правите някакви хит тренировки и тем подобни други изпълнения. Другият начин да ви е лесно е като не правите глупости. Какво значи това? Не правете някакъв екстремен дефицит от 1000 калории. Защото ако беше толкова лесно да се спазва такъв агресивен дефицит, дали нямаше всички да го правим? Дали нямаше всички да са във форма? Дали щях да работя на каста в Lidl, защото нямах работа? Не знам. Истинска храна. По този начин ще си набавяте това, от което всъщност тялото ви има нужда, и няма да имате крейвинги, които да ебат мамата на всичко. И не дейте да правите всичко това просто за да бъдете скини. Направете го за вашето здраве. Всичко това гледате да го правите горе-долу около 12 седмици или 3 месеца, защото няма как да бъдете в дефицит цял живот, така че в някакъв момент трябва да поспрете и да дадете малко време за почивка на вашето тяло. Не може педала на гаса да натисна додолу през цялото време. Не е лесно, е просто. Последете ме за повече полезно съдържание.